Започнах да треперя, ръцете ми трепереха, оставих всичко, което правих на момента, отидох в стаята, паднах на колене и започнах да плача и виках и не знаех какво се случва с мене. We are swimming in a pool of miracles, signs and wonders. God is here. God is here. We are swimming in a pool of miracles. Да, и аз не знаех какво се случва с мен. Започнах да треперя в стомаха ми, тук в корема ми. Усещах една топлина, усещах едно огън, буквално огън, който гори вътре в теб, но не те изгаря. Започнах да треперя, ръцете ми трепереха, оставих всичко, което правих на момента, отидох в стаята, паднах на колене и започнах да плача и виках и не знаех какво се случва с мене. Беше много силен момент. И след това, подшумя, всичко. И аз останах на земята, може би 1 час, 2 часа, не си спомням, не мога да спра да плача, не мога да се успокоя. И след това... Бихте ли казали, че това е присъствието на Святия Дух? Да. А в този момент какво мислихте, че е? Знаех, че това е Бог. Нямаше нужда някой да ми го каже, защото аз знаех, че това е Той. И след това нещо се случи с мен. Аз слушах много светска музика. Аз ставах, лягах с слушалки, с чалга, с светска музика, с рап музика. И след това се опитах да го споделя на близките ми, на родителите ми, преживяването ми. И след това, по принцип, това, което аз правех е... Много обичах, когато съм вкъщи сама, да играя пред огледалото. Да, правех го с часове. И танцувайки, веднъж се опитах след това, което ми се случи, да направя същото. Но когато се опитах, си спомням, погледнах към небето и усетих буквално присъствието на Господа. И в мен се появи едно като отвращение, като омраза към тази музика. Някак си сякаш тя беше вътре в мен и тя излезе след тази среща, след това преживяване, което имах. И от този ден нататък просто не бях същата. Покрай мен дори да има някаква светска музика, нещо, което примерно преди ми влияеше, сега вече не ми прави впечатление и дори въобще не мога вече да слушам. И живота ми се трансформира толкова много. И бях 16-17 годишно момиче във възраст, в която примерно можеш да правиш каквото си поискаш. Защото света, приятелки, приятели, имаш право на всичко. Но аз избрах Бог. Избрах наистина Бог. Обаче, като казвам избрах Бог, наистина се пожертвах всичко, изоставих абсолютно всичко. Имаше приятелки, които ме канеха на шиша бар, които ме канаха да излизам с тях, но аз казвах не, благодаря. Не бях груба, но просто отказвах. И се затварях в къщи, постех, започнах да чета Библията, постех с дни, постех с месеци, не излизах. Не защото стана худа, не защото това е нещо скучно. И тогава разбрах, че най-великото нещо, което може да се случи в живота на един млад човек, в живота на един тинейджър, това не е да отидеш на дискотека, не да се напиеш, не да бъдеш... да се другираш, да се обличаш светски, само защото, примерно, младите момичета се обличат, примерно, по-разголено, се обличат, примерно, по-стилно, по-готино, за да бъдат харесани от другите. Точно. Да, но по този начин мъжете започват да харесват тялото ти. И когато те в един даден момент получават тялото ти, след това, когато те са го получили, те отхвърлят теб като личност. Точно. Така че младите момичета, просто те имат нужда от Бог, не от това да се обличат по светски начин, да правят светски неща, за да бъдат харесани от правилния човек в живота им. Защото аз много пъти съм го казвала, че ако един мъж, едно момче обича Бог истински и го е срещнал истински, той ще обича и съпругата си, той ще обича и приятелката си. Както Словото го казва. Обича жените си. Не обича Бог. Мъже, обичате жените си. Точно. Както Исус обича църквата. Точно. Ако той не обича Бог, същото и за жената. Ако те двамата не обичат Бог, няма как просто бракът им, връзката им, каквото и да е да устои. Да, не казвам, че в браковете няма трудности. Да.
Има трудности, има трусове, има неща, но когато си с Бог, преодоляваш тези неща заедно с Него. И така пожертвах младежките си години за Христос и не съжалявам. Значи Исус не само те е избрал теб, Бог не само те е избрал теб, но ти избра Него. И ти отговори на викът Му. Ти си била толкова покорна към Бог, че ти се изслуша, разпозна го и не само го разпозна, а даде себе си на Него от толкова ранна възраст. Вау! Халелуя! Кажи ни повече. Ами, това, което започна да се случва с мен е, че си спомня много ясно, всеки понеделник в 6 часа апостол Илия Панов се включваше на живо във Фейсбук, заедно с снахите си, с децата, с цялото си семейство и проповядваше във Фейсбук онлайн и се молеха. И си спомням, че взимах си тетрадка, взимах си химикал, седях в стаята Покорната си. Илияна. Седях в стаята си в мига, в който той се включваше. Аз стоях ето точно така пред телефона и всичко, което той говореше, записвах. Вау. Буквално взимах. И в момента, в който приключваше лайф излъчването му, момента, в който спираше да проповядва, това, което правех е, изтривах си Фейсбука, цяла седмица не използвах социални мрежи. И през тази една седмица всичко, което той говореше, аз размишлявах, молех се, постоянно Библията, Словото не падаше от ръцете ми. Не, че не можех да излизам с приятелки, но просто присъствието на Бог, любовта ми към Него, вътре в мен беше толкова желателно. Аз горях за Него. И не ме интересуваше, пътувах и то бях сама, без приятелки, без приятели, само аз и Бог. Бог ти е най-големия приятел, между другото. Точно. Търсете Бог първо. Абсолютно. И пътувах с влак в Германия, отивах в края на града на една немска църква, между другото, и тогава не говорех немски. Не разбирах нищо, но просто исках повече от него. Бях гладна за него и пътувах с един автобус, после втори, с влак. Вау. Отивах на края на града и когато пастора започваше да проповядва, бях ето така и даже се молех, Боже, помогни ми да го разбирам. Вау. И просто исках Бог в живота ми. Няма такива хора от толкова ранна възраст да са гладни толкова много за Бог. Просто Бог те е срещнал от много ранна възраст и не само те е срещнал и те е избрал, но и ти Него си избрала и си отдала цялото себе си за Него. И наградата Вау. ми сега е много голяма. Прекрасно семейство. Да, наградата ми е, че Плодородно Бог ми е подарил семейство. такъв съпруг, че дори в момента, докато слушах свидетелството му, защото аз съм го слушала и преди много пъти, но всеки път, когато тръгва да го разправя, всеки път е нещо ново за мен, всеки път е нещо различно и аз наистина се вдъхновявам, защото не го казвам за пред камерите. Да, имах възможност, понеже Словото на Господа казва, че всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но не искам да бъда подвластен на нищо. Не, че тогава не ми беше позволено да пуша, понеже дори приятелките ми ме насърчаваха. Айде, пуши, давай. Не, че тогава не ми беше позволено да имам приятели, да пиша с момчета и да правя каквото всичко останало света ти предлага да правиш. Но всичко е избор и решение. Точно. Пред човек, младеж, дете, юнош, възрастен, без значение на каква възраст си, пред теб винаги има възможност дали да избереш доброто или злото. И най-голямата ми награда е Андреан Атанасов. Еклесия, Дебора и Сион. Понеже... Прекрасните ти дечица. Да, имам деца, които наистина са деца, които знаят какво е молитва, знаят какво е Бог, знаят когато им кажа, момичета, просто ме оставете да се моля и се затварям в стаята. 7-годишната ми дъщеря взима братчето си, храни го и се грижи за него. Вау. И знае, че мама има време с Бог и не ме прекъсват. И тези малки деца не го правят от страх,
защото аз съм им го казала, го правят от респект към Бога, защото те знаят кой е Бог. Дори малката ми дъщеря Дебора преди няколко дни направи нещо, което много ме докосна. Отваряйки вратата, прибирайки се от градина, и аз, отваряйки вратата, посрещайки я, тя е паднала пред вратата, първо звъна на звънеца и падна пред вратата на колене. И ми е събрала отвънка някакви цветя, малки, и падайки на колене, ми казва: мамо, това е за тебе. И аз, когато го видях, бях толкова докосната и съкрушена от постъпката й, защото тя е само на 5. И каза: мамо, това е за тебе. И аз се прегърнах и я целунах и казах: мамо, много ти благодаря, много е мило от твоя страна. И след това тя излезна със сестра си на парка и аз оставих цветята, които тя ми набра, на масичката. И тя се пребра от парка, взе цветята и взе една чашка, без аз да й кажа, и сложи цветята на масичката и каза: мамо, Исус така иска да бъде красива къщата ни. И нали, какво се опитвам да кажа с това, че децата ни просто, когато виждат живота ни с Бог, когато виждат връзката ни с Бог, то просто при тях става einfach, естествено, както казват немците. Точно. Става естествено и ми направи впечатление и това ме докосна, че тя за едни цветя споменава името на Исус. И това е наистина, това е дело на Святия Дух, не е дело на Илиана, не е дело на Андреан. Това е дело на Святия Дух. Всичко, което сме, благодарение на Святия Дух. Защото Той е толкова реален. Той е толкова реален. Той е нашият подарък от Исус. Святия Дух е подарък за всички християни от Исус. Но истинският въпрос е дали християните, ние ще вземем този подарък, понеже той е опакован. Защото нито един подарък не идва без панделка и опаковка. Всеки подарък, който получаваме от приятел, от близък, то винаги е опакован с панделка. И точно вярвам, че не мога да кажа това е Святия Дух, защото той е много повече от това, но това е просто един малък пример. От нас зависи дали ще разопаковаме тази панделка, дали ще отворим тази кутия и ще видим какво има вътре в нас. И това става само чрез предаване, а не чрез... и неделни служби, важно е да посещаваш, важно е да слушаш, но това става чрез интимен живот и търсене на лицето му. Кажи ни повече. Мога да кажа, че никога нямаше да бъда това, което съм днес, без Андреан Атанасов. И не го казвам, защото звучи добре да се каже пред камера, пред хора, или пък, че го казвам, за да впечатля хората, или пък него самия. Той знае защо го казвам. Той е човека, който винаги ме е вдъхновявал, винаги ми е казвал, че мога, винаги ме е насърчавал да не се отказвам. Винаги ме е поправлявал, изобличавал, порицавал, коригирал. Това е истинската любов. Да. Наистина от Святия Дух, от Бог. Тя наистина репрезентира Святия Дух. Как една жена трябва да говори, да се държи, да възпита децата си, каква съпруга трябва да бъде. Тази жена наистина е много благословена от Бог. Абсолютно. И гласът ти е много добре познат на Господа в небесата. Да. Не проповядва много често, но всеки път, когато проповядва, тя има нещо да каже и е директно слово от небето за някой, който трябва да го чуе. Благословена жена е наистина. Да, и благодарим на Бог, че са в живота ни, защото за мен духовните родители в духовния свят, те са покривало. Да, точно. И когато един човек няма покривало в живота си, той е като завет, но не думата завет, а все едно наскоро го бях видяла, като примерно стоиш на открито, не знам дали ти се е случвало, да стоиш на някакво място, на което е открито и духа. И понякога, примерно, онзи ден ни се случи нещо такова, докато се разхождахме из Лондон и имаше някакъв вятър и ние се опитвахме да се снимаме и косата ми толкова се разроши и снимките не се получаваха и той ми каза: искаш ли аз да застана така, че да ти направя завет, да те прикрия от вятъра, за да не духа срещу теб. И точно това са духовните родители. Точно. Те са буквално като завет.
Да. Те, когато има вятър, когато има неща върху живота ни, те ни покриват, те ни защитават. Те са чадъра, когато вали. Точно, и това са в живота ни апостол Илия и Райна, защото ние нямаше да бъдем това без Святия Дух чрез тях. Destiny helpers. Абсолютно. Абсолютно. Бог изпраща точно такива хора, за да активира това, където има в човека, който е избран. Без тях е много трудно да активира Бог това, където има в теб. Естествено, интимността с Бог, face to face, е най-важното. Но духовните родители са част от този път. Да. Абсолютно. И благодарна съм на Бог, че за семейството ми, за хората от Солинген, за хората, които се грижат за детето ми, за Сион в момента, за родителите на моят съпруг, които са подкрепа в живота ни, за моите родители, за близките ми. Обградена съм с хора, които много ме обичат. И не казвам, че съм перфектна. Всеки ден Господ прави нещо ново. Всеки ден идва в живота ми с изобличение, с поправление. Растеж. Точно, всеки ден е растеж в живота ми. Когато стоиш просто в него, дори изобличението, когато идва от него, е с изходен път. Когато той ти изобличава, той ти дава изходен път. Не, примерно, не те изобличава, за да ти каже край ти си до тук. Така че живота с Бог е едно приключение. Всеки ден е нещо ново, всеки ден е нещо различно. Благодарна съм на Бог за това, което прави в живота ми. И го оценявам и се моля Бог да ми даде мъдрост как да го запазя. Защото изцелението идва, благословението идва. Бог идва в живота ни. Когато човек се обърне към него, той идва. Но истинският въпрос е, когато идва, какво правиме с това, което идва от него в живота ни. Дали го разпиляваме, дали го пропиляваме или го запазваме и го умножаваме. Защото в Откровение се казва, дръж здраво това, което имаш, това, което съм ти дал. Той не казва, аз ще държа, той казва, ти дръж. Така че отговорността е наша. И много пъти съм го казвала на жените около мен. И те го знаят, със сигурност тези, които ще гледат това видео, че винаги съм го казвала, че не знам защо получих това откровение, явно защото Бог иска наистина да го живея, че мъдрата жена съгражда домът си. Той не казва мъдрия мъж, а мъдрата жена. А мъдростта е свързана с Христос. А градежът е свързан с жената. Така че жената е тази, която гради, но без Святия Дух, без мъдростта на Христос няма градеж. Да. Може ли да се помолите за зрителите? Господи, ние точно сега се молим на първо място за всеки един зрител, който гледа този подкаст. В името на Исус Христос, Святи Дух, аз те моля да изпълниш стаята на този човек и на тези хора сега, защото за тебе няма време, няма пространство, и да ги докоснеш с Твоят мир и с Твоето присъствие. Моля те да ги утешиш. Моля те да ги промениш. Моля те тези, които все още не са новородени, да ги новородиш. Нека Твоята мантия на мир, благодат и радост да ги изпълни. И всяка една тъмна сила, която измъчва душите им, всяка една болест, всяка една депресия, всяка една душевна отчаяност, да ги напусне сега в името на Исус Христос, Месията, Царят на царете. Моля те, Господи, да благословиш дните им, живота им, бъдещето им, домовете им и всичко да бъде ръководено от Тебе. Моля те, Господи, за Глори и за нейното предаване, за този подкаст, да се разширява по 4 краища на земята, Господи. Молим те, Господи, за този подкаст да бъде звук на земята от небето. Нека, Господи, тези свидетелства, които хората ще споделят тук в това студио и в подкаст предаването на Глори, да докоснат милиони и милиарди хора по лицето на земята в името на Исус. Ние благославяме това предаване, ние благославяме животът на Глори и благославяме всеки един зрител на това предаване в името на Исус. Амин. Амен. Само искам да ви благодаря за гостуването и свидетелствата ви са просто толкова силни. И вярвам, че вашите свидетелства
ще намерят точния човек, където се бори с това нещо, където се бори, той ще бъде спасен. Пастор Илияна, може ли да се обърнеш към зрителите? Да, аз се обръщам към всеки един човек, който гледа това видео. Моля се за живота ти да бъде песен на радост. Амин. Моля се всяка сутрин от сега нататък, когато се събуждаш, да се надига в теб желание да търсиш Святия Дух, защото Той не е гълъб, Той не е говорене на езици, Той е третото лице на Бога, което е тук на земята за теб, за да те подготви, за да те украси, за да те очисти, за да съблече старите дрехи от теб, старите навици, старите традиции, старото мислене, старото говорене и да те облече в чиста, бяла дреха, подготвена невяста, украсена за Исус Христос. Той скоро се завръща и Святия Дух е тук, за да те подготви за среща с Него. Така че това е благоприятното време. Търси лицето Му. Без значение обстоятелствата покрай теб, без значение през какво преминаваш, без значение какво усещаш или не усещаш. Ти не си човек, който живееш чрез чувства. Ти си човек, който си роден, за да живееш чрез вяра. Погледни бъдещето, което е подготвено за теб, за дома ти, за семейството ти. Бъдеще изпълнено с надежда, светлина и мир. Всяка тъмнина в живота ти отстъпва поради ходенето ти с Христос, поради вярата ти, поради любовта ти към Бога. Не се отказвай от Христос, колкото и да е трудно. Продължи напред, защото те очаква трапеза. Благославям те да успееш да извървиш пътя си с Христос до край, защото не е важно началото, а е важен краят. Това беше прекрасен свършек за нашето предаване. Вие гледахте Testimonies with Gloria Elijah. Пасе до.